Cal. Cal. No me parece puto esta cara. ¿Dónde está tú? Está. No me sé si será que hay. ¿Dora? Ne. Vaca fum cu asum lasă, Dora. Ia să vezi să vaca să mă atunci. Vreau să-mi dea cu Dora. Ce? Vreau să-i mă. Mare. Poți să-ți mă? Simă. Hai vin. Brrrr-dum-dum! Имам ли шокото? Мудри. Леле! Живи се, живи се, живи се, се спусни на врат. Леле! Не! Сети отрваме. Леле, опичко матер, брат. Леле! Не знам, брат, за точно къде на влак. Айде! Не, седни, седни мата. Не може, брат, ай, седни мата. Седни мата, седни. И тръгни от точка на това някой. Леле. Матрупичка. Абе, я какъв курки имам дома, брат, знаеш кога ме боли ногата? Не, брат. Пичко матер. Къде отиваме? Ай, за мига, точка ти качва се най-горе. Оле-ле. Готов, готов. Курац. Да викам татка ми ме вземе? А? Нямаш шанси, брат, няма да ме газам. Какво ме боли? Да. Не би е. Ще се излизгам са. Пичко матер.
со курес од денов е врат. Оце бале нервозен сега. Знаеш кога ме пече окото? А? А? Можеш двата ги носиш? Окото кажа ми да не изим. Да не ми е криво само. Не. Знаеш дека може да ми се една катрена са? Не ми е разглашко на политика. Глава, на подеватвата, подела. Айде. Да, бързо, добре.